Здравейте, аз съм Иван Маков Гатака, добре дошли в предполагам 10-ти урок от серията за MVC, където ще напишем самата имплементация на парсера на дефолт рутера. И тази имплементация, т.е. това кода, който трябва да напишем, трябва да може да вземе ето това URL, да го обработи и от него да извади контролер, метод и съответните параметри. Така че, първото нещо, което ни трябва е да се докопаме до ето тази информация. И простата логика сочи, че тя е достъпна през GET. Глобалната променлива на PHP, защото най-грубо казано всичко, което идва през адреса на браузъра е GET. Да, де, ама не. Защото за GET, т.е. за PHP, GET е всичко, което започва след питанката. Въпросът е, че тук нямаме питанка, PHP не знае как да обработи ето този адрес, така че GET ще ни бъде празен. Така че трябва да намерим някакъв друг механизъм, с който да се докопаме до тази информация. За щастие, PHP има една глобална променлива, която се казва сървър, която има в себе си изключително полезна информация. Хоста, юзър agent, дали сме в HTTPS и така нататък, но съдържа и в себе си полезна информация. Script name, request URI, query string, request method и така нататък. Неща, които може би може да използваме. Нека да напишем някакво URL, което отгоре-долу отговаря на синтакса, който така говорихме. Admin index dashboard с наклонени черти горе-долу изглежда добре. Сега тук искам да направя едно уточнение. Не обръщайте внимание на index.php в момента. Index.php може да бъде махнат изключително лесно с един htaccess или там ако ползвате някакъв друг веб сервер с някакъв motorwrite подобен на него, но index.php в момента трябва да го напишем, защото нямам htaccess и ако прямо напиша по подобен начин на работа, ще видя, че page not found, защото общо взето PHP ще се опита да отстъпи тази директория. Така че не му обръщате внимание, той винаги може да бъде махнато, винаги може да бъде сложено и така нататък и така нататък. Но, когато изпълним този код, вижте какво се получава. Тук в request URI имаме нещо, което може би ще ни свърши работа, защото тук имаме URL-то. Admin index dashboard. И какво може да направим? Ами, ако махнем тогава index.php, то тогава ще получим URL-то. Тоест ще получим този string, който в последствие може да обработи. Да, де, ама кой ни гарантира, че index.php в крайна сметка ще бъде файла, който е извикан, може да е index2.php. Тогава ще кажете ми, окей, не може ли просто тогава да махнем първия елемент, т.е. това, което е между тази и тази черта. Ми, окей, логиката сочи така. Въпросът е обаче, че ако имаме някакъв интересно конфигуриран виртуален хост или въобще няма виртуален хост, вижте какво се получава. Това минава през localhost, нали, без виртуални хостове. Тогава имаме GFATest, public, index.php, в смисъл 3 директории и тук индекс може да е 2. Въобще цялата работа става малко странна, т.е. не може да разчитаме на това нещо. Обаче ако се вгледаме малко по-детайлно, вижте какво се получава. Ако от това нещо премахнем ето това нещо, с какво ще останем? Ще останем само с адреса, който ни интересува, защото нас точно това ни интересува. Admin index test, т.е. контролер, метод и съответните параметри. Това нещо тук, ако го приложим същата логика, ако махнем от това нещо, пак ще останем със съответните данни. Така че, по този начин, много простичко може да вземем съответното URL, което ни интересува. И това става с един най-обикновен string replace. И пак, за да не пиша код, ще взема ето това нещо и ще го сложа ето тук. И тук има един substring, който след малко ще ви обясня защо съм го сложил, но нека за момента да го махнем и да напиша едно echo URI, което би трябвало да държи съответната информация. И сега, когато изпълня този код, вижте какво получавам. Admin index dashboard. Ако го изпълня тук, какво получавам? Admin index test. Всъщност, да, те URL-тата на двете неща са различни, но става въпрос, че тук много простичко, само с един string replace, ние успяхме да се докопаме до URL-то и въобще по никакъв начин не ни интересува има ли index.php, няма ли index.php, на виртуален хост ли сме, не сме ли на виртуален хост, ма как е конфигуриран този хост, къде се намира съответния код и всъщност нещата стават доста лесни. И това, което сега трябва да направим всъщност е да експлоуднем ето този string с наклонена надясно, т.е. да го експлоуднем спрямо този знак и тогава какво ще получим? Един масив, който нулевият елемент е контролера, първият елемент е метода и оттам нататък всичко останало са параметрите, get параметрите, които общо взето искаме да използваме. И ако направим този експлоуд в момента, нулевият елемент ще бъде празен, защото самият string започва с наклонена надясно. И точно тук е идеята, между другото, на този substring, който беше сложен тук, като неговата идея всъщност е да махне първия символ. И когато изпълним кода по този начин, общо взето нямаме първия символ. И нещата всъщност някак си започват така да изглеждат, че работят.
И сега това, което ще направя, всъщност преди да продължим нататък, искам да отбележа нещо много важно. Вижте, тук говорим за PHP, тук съм написал PHP Self, а пък до сега непрекъснато ви говорих за Request URI. На пръв поглед те са идентични и всъщност те винаги са идентични. Въпросът е, че използваме PHP Self, защото Request URI, ако сте на Internet Information Server, никога няма да го получите. Microsoftски Internet Information Server не зачита Request URI, не го връща обратно и нямаме достъп до него. Затова, ако искаме фреймворка да работи на Internet Information Server, използваме PHP Self, тъй като PHP Self, доколкото ми е известно, се връща на всички веб сървъри, които по някакъв начин работят с PHP. Така че, важно е, просто тук трябва да използваме PHP Self. Така че, какво всъщност трябва да направим от тук нататък? Нека да копирам целият този код, защото той е доста елементарен и ще мога да ви го обясня буквално с няколко думи. Тук вече взехме адреса. Правим този експлойт, за който ви казах, на наклонена надясно, и тогава param всъщност ще бъде един масив, чието нулев елемент ще бъде контролера, първия метода и оттам нататък всичко ще бъдат параметрите. И тогава правим следната проверка. Дали съществува първи елемент, т.е. дали съществува контролер, дали съществува нулевия елемент всъщност. Причината да правим тази проверка е, че може съвсем спокойно да не дойде URL като ето това. Т.е. да няма контролер, да няма метод, да няма нищо. В тази ситуация тук нулевия елемент ще бъде празен. И ако той е празен, ние трябва да зададем дефолтов контролер и дефолтов метод. Тоест, това ви е homepage. Казвате си, дефолтовия ми контролер и дефолтовия ми метод са това, и това ще ви бъде homepage. Така че, ако няма контролер зададен, задаваме контролер и метод по дефолт. А get параметрите със сигурност ги няма. Обаче, ако има зададен дефолтов контролер, то тогава на една променлива контролер присвояваме съответната стойност и правим първата буква главна. Защото в програмирането на всички езици е прието класовете да започват с главна буква и не виждам никаква причина това правило да се сменя. Тоест, в случая, ако изпълня този код и примерно той е примерно админ, тук е с малка буква и с голяма да бъде няма никакво значение, резултатът ще бъде админ. Така че спокойно ще може да се търси файла админ. И в крайна сметка вече имаме съответния контролер. Тук правим същата врътка. Проверяваме дали съществува метода. Ако не съществува метода като първи елемент, задаваме, че дефолтовия метод е индекс. Трябва да има някаква стоеност. Ако обаче съществува, казваме, че метода е първи елемент. В случая е индекс. Ако тук напише нещо друго, то ще е нещо друго. И тук правим една интересна врътка. От params премахваме нулевия и първия елемент с unset. Тоест изтриваме ги, все едно никога не са съществували. И всичко, което остане в params, ако нещо остане, са всичките get параметри, които са написани в URL-то, без значение дали са 1 или 100. И по този начин, с този елементарен код, имаме контролера, имаме метода, имаме и get параметрите. И това е всъщност всичко, което трябва да направим, за да може от URL адрес с тази структура да извлечем цялата информация. Тук искам да спомена нещо важно, което принципно е свързано и въобще с разработка и с програмиране. Правилото Keep it simple. Винаги дръжте нещата максимално прости. Винаги. Ама старайте се, не само се старайте. Това трябва да ви е основна идея, когато пишете каквото и да е било. Винаги дръжте нещата прости. Простите неща са лесни за писане, работят бързо, трудно се чупят и са лесни за промяна. И са лесни за разбиране, ако четете кода на друг човек. Това е. Тук съм виждал на подобни парсери, съм виждал какви ли не чудеси. Регулярни изрази, рекурсивни функции, какви ли не шашми, какви ли не челами. Лошо няма това нещо да се напише по този начин, ако искате да покажете, че можете да го напишете или че можете да пишете. Въпросът е обаче, че тук използваме, вижте какво използваме. Използваме един string replace и един substring. Това са две операции за работа с стрингове в PHP, които са толкова бързи, че дори даже не може да ги отчетем и с инструменти като профайлера на HexDebug. И са изключително бързи. Ако това тук беше някакви регулярни изрази, не дай си Боже да е pregmatch с callback function или някаква такава чудесия, това сериозно щеше да удари перформанс. Много сериозно. Тук имаме просто две операции с стрингове, един експлоут и две проверки дали съществуват някакви елементи в масива. И получаваме същия резултат. Така че дръжте нещата simple. Това е много, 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 много важно. Ако се мислите, че простите неща не работят и винаги се опитвате да покажете колко сте добър, като пишете някакви сложни неща, нещата няма да се получат. Между другото, потърсете, в интернет имаше едно състезание преди време, как може най-сложно да бъде написан Hello World.
просто текста Hello World да си вади, да си покаже някъде. Ще ви се завие свят от нещата, които хората са написали. Всеки може да пише сложно, всеки може да пише засукани неща, всеки може да прави някакви невероятно тежки иерархии, логики и кодови рекурсии. Не е в това идеята. Не е това идеята на разработчика. Това е работа, това е разликата между девелопър и програмист и кодмънки. Девелопъра е човека, който ще намери най-лесния начин, най-простия начин, за да постигне дадено решение, без да компрометира функционалност, разбира се. Докато кодмънкито или простия програмист, ще ме извинявате, но има си прости програмисти, просто които никога няма да станат девелопъри, те ще тръгнат да търсят в интернет някакви готови решения, които са от някой, който кой знае дали е над тяхното ниво, и ще почнат да правят някакви модификации, ще стане нещо сложно. Да, наистина малко дълга лекция ви опънах за това нещо, но това е правило, което не знам защо никъде не се обяснява. Ама никъде не се обяснява. И Телерик да хванете, и които да е било, и западни курсове да хванете, хора, които са били по такива курсове или са ги гледали. Това нещо се споменава и така, между другото, абе, държи се нещата прости. И няма примери всъщност кое е предимството нещата да се държат прости. А предимството е огромно. Това ви дига перформанс, това ви повишава стабилността, това ви развива ви мисленето и така нататък, и така нататък. Така че държите нещата прости. Стига толкова лекции, трения сол на главата. Мисля, че кодът е доста ясен. Тук има още няколко нещица, които трябва да пипнеме. Всъщност доста нещица трябва да пипнеме, но тъй като този урок стана пак малко дългичък, оставям ги за следващия, където продължаваме вече с, по работата с този рутер. До скоро!